258 души са настанени в COVID-отделенията на Шуменската болница. От тях 233 са с потвърден коронавирус, а останалите очакват резултати. 9 пациенти са настанени в интензивно отделение, 5 от тях са интубирани. Вчера приетите са 38, изписаните са 20. През последните 24 часа са починали двама – жена на 55 години и мъж на 91 години.